Той ще ми дава един. Какво искаш един? Една цигара ти ще ми даваш да пия с кафето. Да пиеш цигара с кафето ли? Да. Давай, ще дам. Имаш ли цигари? Ще му дам предпоследната. Тя е последната. Ей, ти имаш ли? Някой има ли? Ето е, вземи моята. Зай... Не, той ще ми дава. А, той от теб иска. Ай, хуай, ето ти моята, ей. Ти как си, добре ли си? Да. Кой, аз или той? Аз ли? Добре съм, бе. Стойте малко да говорим тук. Да, бе, стоим. Колко кафенца пиш на ден ти? Ще какво стана за палката? Виж, последната цигара си дадах. Кажи мерси по нея. Мерси. Така. Ти виси? Хубава цигара, а? С кафенцата лудница. Колко кафета пиш на ден? 4 кафета на брой. 4 само? За цял ден? 4 за цял ден. Това кое кафе ти е? Четвърто? Да, аз не ти вярвам, бе. И аз не вярвам. Кой кафета пиеш? Не, блокирам пак нас. Защо така ме блокираш? Защо така ме блокираш всеки път, като си говорим? На теб гледам. Охо. На мен гледа. Не го гледаш. Що хубав ли? Който е? Да. Харесва ти? Харесва ти, а? Не. Признай си ако. Хубав сама. Какво правиш? Мъже и жени, а? Тя ако се обръснеш, ти си хубава, бе. Защо не се обръснеш? Пострижи се първи номер. Пострижи се като мен е така. Такава прическа. Не те ли кефи? Искаш да е дълго косата? Кичури имаш ли сега? Че не се вижда. Имаш бойдисан. Аре, какъв цвят? Червен. Червено, бе. Къде е, бе? Къде ги правиш тези кичури? Да си направи косата като моята. Ти си ги правиш. Що не се буди с цялата червена? Трябва да ти боя. Да. Искаш ли да ти купа боя? Къв цвят Така боя? много ма кефе, като ме говори. Честно така. Къв цвят боя искаш, бе? Червен с... Накрая ще го направим с зелено тенък такъв. Знаеш кой ако стане? Искаш ли? Аз слушам, но не ми се боядисам. Що? Кога ще се бойдисваш? Ай, ще кажеш като се бойдисваш, ще вземем боя и ще направим маняшка. Аз да ги боядисам, че не искам да ги боядисам. Ама те по принцип ли сте червени? Да. Така ти е по принцип косата, не? Червена? Какъв цвят ти е косата на теб? Червено това. Ама да, ама отгоре май не е червено. Червено. Ко? Червена ли ти е косата? Цялата ли е? Фанелката ти какъв цвят е? Червено. Да те проверят. Иначе... На мен не ми прилича на червена, ама щом така ти мислиш? Нямаш. На колко години си? Аз не знам. Как не знаеш на 32 така, бе, човек? Аз така на 32 си. Така ще казваш. На колко години си? Аз не знам. Човек, да. Така ще кажа, защото наистина не знаеш. Ти наистина не знаеш, не? Много гадно. Коя зодия си? Поне знаеш ли? Как ще ми зададеш такъв въпрос? Може знае, бе. Знаеш ли? Коя зодия си? Зодия, знаеш ли? Не знаеш, не? Знаеш кой е зодия? Звездите гледаш ли ги? Що? Не те ли кефят? Що не сядаш на моренцето да гледаш звездите вечер? Знаеш кой? Пъш се на камъка и гледаш. Знаеш Пиеш кой е? кафенци и гледаш звездите. Знаеш кой е? Цяла вечер. Ходи там, бе, на пейките долу камера. Ходиш ли там? Страх ли да ходиш там? Страх те? Там. Кой се чува? Не, какво да. Ще изгаснем цигарата, бе. Заедно за запалката. И какво друго ще кажеш? Сега после къде ще ходиш? След това. Тук, там. Ще брамчиш. Какво правиш? Кафенце? Ти къде спиш сега? Там. Сега към квартала ли ще ходиш? От тук тръгнеш. Към квартала ще ходиш? На къде? Тук ще зиш. Не кажеш нищо. Притесняват ли те хората?
Страх ли те от хората? Срам Не. те, срам те, нали? Ще много бързо опълна тази цигара. Ти откъде си по принцип? Откъде си? Бата. От бата. Ама и майка ти ли е там? Да. И лапито и то? Да. При майка ти? Ти знаеш, че при 3-4 дена имаше панер там. Къде? В Бата. Бата. Да. Имаш панер. Ти не ходиш ли там? Що? Не ти се ходи там. Много ясно е, че ходиш където си искаш. Ама ти там си ходил пеша, аз съм те виждал. Да. Ама ходиш от време на време. Тук такива повече. И някой не те ли качва, е? Никой. Пеша до там. Ай, стига. Колко е далеч? Пеша вървиш всеки път ли? Ще много далече. Ти голям спортист си бил, бе. Ама по черните пътища. Ти ги знаеш, нали? В гората, а? Откъде минаваш? По асфалта ли? Холите дет минават оттам. Що? Черните пътища не ги ли знаеш? Те са по-преки. Аз ще ги покажа. Бе. По-бързо ще стигаш. По Ще тревата. да ти ги покажа. Добре. Другия път ще взема карта и ще ги покажа. И ще я подаря. Дестинация. Бата. Ще му направиш шорткът, веко. Да, бе. Много бързо ще стане. А ти скоро ходил ли си Две там? габърчета трябва само. Кога ходи последно? Отдавна? Беше миналата година, знам. Се видях. Миналата година ли ходиш? Да. Много далеч, да не? Да. Нормално.